Възползвайте се от промо цената на тази гейминг мишка само в RDSBG. Здравейте приятели, нов ден, нова готина оферта от Нета. Този път нашите партньори от RDSBG са ми изпратили ето тази готина бюджетна геймърска мишка Kenyon Corax. Сега ще я анбокснем, ще я направим едно ревю и накрая ще ви разкажа колко струва и откъде може и вие да си я закупите. Напоследък Кенен изкочиха на българския пазар с много качествени и ефтини продукти, които пасват перфектно на моята концепция за тези ревюта. Получавате много, плащате малко. Аз лично имам голямата преносима батерия на тази марка и тя ме е спасявала много пъти по време на турнирите по Клаш Ореал, когато батерията на телефона ми заминава бързо. Давайте сега да отваряме кутията и да видим какво има в нея. Както винаги имаме запечатването тук. Опа, Отваряме. Дано да не разруша целостта на кутията, защото знаете, че аз винаги бързам, когато отварям. Така е, от тук се отваря. Изкарваме. А, той има от вътрешна кутия, да, да, от тези, защото е толкова сложно. Така, а отстраниваме също, трябва да премахнем. И, ето. Така, добре. Сега вече сме готови. И да видим момента на истината. Само че с тази ръка за да е по-удобно. От тук, да знаете, първият момент е жизненно важен, затова изкарваме. Оп! Така, тази бутилка отива настрани и ни трябва вече. Тук, Quick Start Guide, Gaming Mouse. Да видим какво има вътре. О, имаме лепенка. Всички фирми започнаха да си слагат лепенки на тяхните продукти. Цел маркетинг, разбира се. Така, Quick Start гайда, никой не чете. Тук забързо са обяснили какво, що, махам го и него, защото на нас не е интересно. Мишката. Така. Сега, о, по-голяма отколкото изгледаше на котията. Така. Кабела ще го промушим през дупката, която са оставили. И махам и тази котия. Така, оставяме само с мишката и слагам ръката си за първи път. Така да ви кажа честно, доста така солидна изглежда. Има много копчета, скрола е много хубав, мек. Добре, добре, добре. Като цяло, ми, като цяло първото впечатление е супер. другото, което ми прави сега USB мишка, това няма какво да го споменаваме. Най-добрият вариант за гейминг мишка. Бежичните също са окей, okay, но разчитате на батерия. И може би, колкото и хубава и скъпа да е да има някакъв проблем, Uh, затова кабела е много добро альтернативно решение и е хубаво, че този път е текстилен, няма да се заплита. Така, като тежест добре Добре се плъзга също така, копчетата не са чак толкова шумни. Не знам, добре, много добре, и дизайнът е страхотен. Да преминем сега към ревюто. Подхващаме ревюто с дизайна на самата мишка. Както всички геймърски продукти, при Кениан Коракс наблюдаваме един много агресивен дизайн с контраст между черно и оранжево. Тя прилича на космически кораб с тези изнесени напред копчета. Направена е от висококачествена пластмаса, която има леко гумирано покритие, за да не се плъзга в ръката. Дизайна е ергономичен и така ще ви осигури комфорт през дългите гейминг сесии. Kenyan Corax е най-високия клас мишка от новата бюджетна геймърска серия на марката и се отличава с по-мощен сензор и страхотно наистина гумирано покритие. Тежестта е само 280 грама. До тук добре, но защо точно тази мишка, а не някоя друга? Ето ви няколко причини. Първо, имаме Sun Plus сензор с до 6400 DPI, 7 бутона, които може да си програмирате, Ергономична форма за дясната ръка, LED подсветка, софтуер чрез който може да се персонализирате всичко, памет за настройките и текстилен кабел който няма да се оплита. Когато играете на по-големи монитори или на повече от един монитор, чрез новата технология на сензора SunPlus вие ще можете да реагирате на случващото се за части от секундата. Програмируемите бутони ви позволяват да адаптирате мишката към собствения стил и да запазите настройките на всяка игра. Така няма да се налага да променяте всеки един бутон преди да започнете друга игра. Мишката не идва с диск и ще трябва да си свалите програмата от сайта на Kenyon. Тя е само 3 мегабайта и се инсталира адски лесно. Нека сега я включим и разгледаме софтуера. Както виждате в момента на вашите екрани, може да персонализирате абсолютно всички бутони, да настроите чувствителност и най-якото е, че може да си запазите профили. Примерно, настройвате за игра CSGO, запазвате, след това GTA 5 запазвате. И преди да започнете да цъкате, си зареждате просто профила на определената игра. Единствения минус, че в тази версия на софтуера нямаше настройки за силата на LED подсветката. Като заключение, искам да споделя и моето лично мнение за тази геймърска мишка Canyon Corax. Бих казал, че е перфектното решение за бюджетен гейминг, защото още от пръв поглед си личи качеството на направа. Спокойно мога да кажа и че по нищо не отстъпва на по-скъпите марки. Сега искам да поговорим за най-хубавата част. Колко ще ви струва всичко? Само до 26 септември ще може да си закупите тази геймърска мишка на цена от само 18 лева от сайта на Ardes. Линк естествено има в описанието. Да, не си търките очите, не сънувате. Толкова струва. Ако и искате обаче трябва да побързате, защото бройките са ограничени да не стане като колонките в предния епизод. От RDSBG предлагат и много други продукти на Kenyan на промоционални цени. Ако искате да ги разгледате, има втори линк също в описанието. Толкова от мен за днес. Надявам се ревюто да ви е харесало и ако е така не забравяйте да ударите един лайк в подкрепа. Също така, абонирайте се за канала ни, ако искате още такива ревюта. Аз съм слави и до нови срещи!